Войни известни. Искам все пак малко да ви разведря. На хиляди километри сме от България. Вече сме март месец. Знаете какво означава това в България? Една много хубава традиция, за мен наистина любима. Когато дойдох в България, като го видях, беше всичко шарено, червено, бяло. Хората щастливи, усмихнати. Всеки ти пожелава здраве, щастие. И сега искам на вас и двете племена да ви дам мартеници. Да ви пазят. Да сте живи и здрави и да ви носят късмет и град. Ето, Иване, вземи ги, раздай ги на всичките. Специално съм ги правил цяла вечер. Да сте живи и здрави и надявам се да ви носят положителни емоции.